хора, вижте какво се взех току-що. Хайде да се прибираме и да ги пробваме. Добре хора, прибрах се и сега ще опитаме тези бомбони на Амос. Така, първо ще опитам с вкус на грозде. Така, отваряме ги. Ой. Добре. И така, сега ги отваряме. И ето как изглежда едно. Така, сега ще го опитаме. Много е вкусно. Сякаш на горски плодове и на грозде. Добре, тези им давам 10 от 10. Следващия вкус, който ще опитаме, е с ананас. Така, отваряме. И да видим ето как изглежда едното... Ой! Едното ананасче. Добре, сега да го опитаме. Има много хубав вкус. Много е хубаво и като по-течен сок е вътре. Много ми харесват. Добре, тези им давам 7 от 10. Следващия вкус, който ще опитаме, е този с ягода. Отваряме ги. И ето как изглежда едната ягодка. Така, хайде да го опитаме. Много са вкусни. Има вкусна ягода и много ми харесва. Добре, тези им давам 8 от 10. Добре, следващия вкус е с праскова. Миришат много хубаво и ето как изглежда едната прасковка. Така, хайде да го опитаме. Те са по-сладки от предишните. Много ми харесват. Тези им давам 7 от 10. Добре, следващия вкус е този с манго. Варяме ги. Ой, миришат много хубаво. И ето как изглежда мангото. Добре, хайде да го опитаме. Много ми харесва. Вътре в бомбона е като желе, а отвънка е по-твърдо. Тези им давам 9 от 10. Следващия вкус е този с банан. Не мога да ги отворя. Отворя ги. И ето как изглежда едното бананче. Така, хайде да го опитаме. Те са по-гумени от предишните. Много ми харесват. Тези им давам 6 от 10. И последния вкус е този с малина. Отваряме. Така, и отваряме ги. И ето как изглежда едната малинка. Добре, хайде да го опитаме. Те са много меки. И е такава много хубава малина. Много ми харесват. Тези им давам 8 от 10. И тези вкусове най-много ми харесаха от всички бомбони. Тези с малина, с манго и с грозде. Добре, това беше хора. Абонирайте се за още такива видеа. Чао хора!